Котя. Няма. И къде отиваш камерата му? Ой, виж го. Ля, писи. Избяга, чакай. Ля, Котю. Каква сладорана само? Той там ми будил. Котю. Наври му съм в камерата. Роза. Коте! Много си мърсуме. Сега се въркана в пръста. Вижте го. Играй с пръста. Вижте го, какво е нежно. Може да си играеш с него на пръста. Да го почешем по корема. Така, очаквайте още интересни клипове с животни от този профил. Това е котето Сивушка. Сивушки, кажи. Това съм аз, която снима клиповете. Сивушки, кажи на здрасти на камерата ми. Очаквайте още много забавни клипчета в този профил единствено и само по моя профил. Клиповете са с животни и с разни работи, кое как се прави. Много ще бъдат интересни. Гледайте ги. Това е от мен и Сивушка.